хора, пак съм аз. Както виждате, съм си променил скин от... Ето. Този скин съм си сложил безплатно. Сега ще ви покажа какво ново сме добавил в горизонта. Тук има бамбук. Тикви дини има тук. Обрах няколко. Тук има 2 ябълки дървета. Ей, това ябълково дърво ми се... Като обирах ябълките от първото ми ябълково дърво, ми даде безплатно семе за ябълка и го засадих. Ето го дървото за манго. И този food crate, който ще отворим след малко, но първо ще ви покажа какво имаме. Така. Тук е кокоса. Малко се е забил в мангото, ама нищо. Кокосово дърво. Всичко има. Ето тук царевица работи. Направил съм си private сервер. Ако искате линк или нещо, пишете в коментарите. Сега е време да отворим този food crate, да видим какъв предмет ще ни даде. Даде ми статуя. Това мога го използвам като добра декорация. Сега къде е тази декорация? Къде отиде тази декорация? Овдасек. Как да? Не се обърка вече. Так, взимаме статуята и я поставяме тук. Да се вижда. И тя какво държи? Някакъв хот-дог ли трябва да държи? Сега нека видим колко пари ще скарам от всичко. Това е 43 000. Вече имаме между другото почти 500 000 долара. What? Има чушки за 1 милион, ама ние разбира се нямаме 1 милион. Ще купим по-нататъка чушки. Нови стоки ми изписа преди малко. Какво има? За сега не виждам нищо. Иначе, ако съм видял за чушки да е грешно, ще ме съжаляват.